Как си драска като са? Имам ли кръв? Не. Човек, изтръсна ми носа. Е, за сто нокът си го няха. Гати, гати нокът съм поснал човек. Здравейте, приятели, това беше кавър на песента By The Sword. Оригиналът е на Slash, който прави дует с Andrew Stockdale, в момента прави дует с Miles Kennedy, които са в групата Conspirators, няма значение, надявам се да ви е харесало. И какво друго да кажа? Благодаря ви за отделеното време, благодаря ви, че все повече от вас се абонират за мен, надявам се да ви е харесало. Между другото, в онази икона там, където виждате с
различните категории видеа, които правя. Няма все още редче, което съм сложил каверс. Имам всичките други категории, но не и каверс, т.е. кавър на песни. Може би съм преценил, защото не правя толкова много кавъри, правя повече авторски песни, но се надявам да ви е харесал. Благодаря за отделеното време, дайте палец нагоре. Толкова дебилно го правя в момента. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало, споделете на ваши приятели и много се радвам, че изгледате това видео. Благодаря ви и до следващия път. Значи, другото го записвам на с линия директно в това, обаче след като сега не, нямаш право да кажеш. Преди малко да се. Аз ли се ставам на друг човек? Здравейте, приятели, това беше кавър на песента. Защо? Оф, излезе ми се пола, човек. Това ще е по-дълго от самия кавър да си снимаш. Това, защо го правя пред камерата и в предната видео го прави.